Българките помогнаха поначало този спорт да го има като такъв. Ако започнем по-отрано, от 50-те години, художествената гимнастика беше едно атрактивно занимание, на времето много интересно. Много хора се питаха, той е хибрид спорт ли, изкуство ли е? Значи първо, те помогнаха това да се оформи като спорт. На второ място, Българската школа по художествена гимнастика. Те въведоха динамика, риск, виртуозна техника с уреди, комбинирана с артистичност. Те припомниха каква е ролята на хореографията. И това е така принос с особено значение, при положение, че наш конкурент тогава беше Съветския съюз. А какви са традициите на хореографията, на балета в Русия, въобще няма защо да споменаваме. На трето място, без България художествената гимнастика нямаше да стане олимпийска дисциплина. Искам да вярвам, че младите, които би трябвало сега да имат хъс, да се доказват и да работят, ще намерят какво е това ново разковниче. Защото без провокацията на българската школа този спорт ще умре.